И така, здравейте хора, аз съм Елинатор и тук с мене е Sonic Hex. Здравейте. И днес ще направим едно ревю на Minecraft 1.10, новите блокове и новите... Няма нови. Има нови блокове. Има нови блокове, ама Има неговите. и нови мобове. Само че не ги намираме. Полярна мечка. Да. Има и един скелет, който е доста по-силен, но не мога да му намеря яйцето, май се намират. Не се намират. По принцип трябва да ти. Нали се намираха в саваната? Не. Саваната се намират в деда. Обърка. И така, казвайте, ако искате клипове с Марти. Sonic Hex. Няма. Да. Нямам скин. Има нови текстури на зомбито. Изчакайте да видим. Той не гори на слънце едното нещо. Има някакви като парцал дрехи. Да, ето ги. Ето това. Това са парцалините. Да, такъв голям късмет, че ми излезна. Съжалявам, че не е там. Също така има и нови блокове. Който е Bone блок, който е блок от скелет. От Bone Meal. Да, от Bone Meal. Red Nether Brick, който е наистина доста по-красив от нормалния. Някакво такова винено черно. Много яко. Nether War блок и накрая Magma блок, който според мен изглежда най-яко. Магма блока се намира под лавата или там, където е била лава, и като спрете може да намерите отдолу лава блок. И съжалявам за сестрата на Sonic Hex, просто да... Обясни какво става на зрителите Sonic Hex. Вънка верни. Да, защото ще има сигурно голяма буря и ме е страх да си седя, да оставя компютъра включен. За какво служише магма блока, ще ви обясни Sonic Hex. Всъщност аз забравих всичко за блоковете. Ти знаеш ли ги? Ами, Netherworld блок се прави като такова... Netherworld блока се прави като сложим 9 Netherworld в... Кажа го в... Това бе. Крафтинг тейбъл. Бон блока се прави по същия начин, само че с 9 Bone Meal в крафтинг тейбъла. Това се прави... Кое? Недър брика се прави с 2 брика. С 2 недър брика. И 2 недърларда. Обърках съм. И да, хора, да кажа, че аз правя безплатни wallparts от това, който иска да ви пише на YouTube, ще има линк в описанието, моя канал. Да. Може да го сложи, не знам. Ще видя. Аз ще напомня. Все още не знам как се слагат линкове, но ще ме научиш. Ти знаеш. Те съм про. Всъщност все още не знам дори как се работи с YouTube. В смисъл знам само да гледам клипчета и да ги качвам в любими, да ги лайквам и тия разни глупости, ама обаче не знам как да се работи с клипчета, хора. Да, това е много странно.
така не забравяйте да волтвате за дидоди, нали ви казах там, Готика, Ресли, No Things и Heaven. Най-добър стример, най-добра игра, най-добър YouTube. Забравя да кажа, че прави безплатни скинове, който искам. Да, той прави безплатни скинове. Сега ще пратя една снимка на Елинатор да ви я покажа, ако той иска. Да, покажи я. Чакай само да я намеря. Но... София. Какво правиш па? Нищо. Този крипър много ме дразни. Ще го убия. Значи ще покажа две. Помогвам с тихо зад него, сам да не ме види. Дън. Нинджа стайл. Умри! Пращаме сега. Само да е такова. Ще пратя две. Ето ти една. Покажи двете направо.